Volkswagen Taigo Style. Стил, динамика и иновации, събрани в един SUV. Представяме ви Taigo в зашеметяващ син цвят с тъмен интериор, който излъчва елегантност и увереност. Перфектен за градските улици и дългите пътешествия, този автомобил е вашият сигурен партньор за всяко пътуване. Оборудван с мултифункционален дигитален кокпит, Taigo ви предоставя всичко необходимо само с един поглед. Интуитивната мултимедийна система прави свързването с вашия телефон лесно и удобно, докато двузоновият климатроник осигурява комфорт за всеки пасажер. Системи като камера за заден ход, асистент за паркиране и Side Assist правят управлението безопасно и без усилие, дори в най-тесните пространства. LED фаровете и дневните светлини добавят видимост и сигурност при всякакви условия, а до края на декември специален подарък и ценово предимство само за вас. Комплект зимни гуми, за да посрещнете студения сезон подготвени и уверени на пътя. Заповядайте в Hobby Car Русе, за да видите Taigo отблизо. Открийте защо този SUV е идеалното допълнение към вашето ежедневие.